Здравейте, приятели! Обещах въз основа на вашите въпроси в коментарите на моите видеоклипове да правя моите видеоматериали въз основа на проблеми, които ви искате да разберете от мен, защо се получават на Българското Черноморие. Харесва ви рубриката от първо лице единствено число и затова съм длъжен да направя още един материал за Българското Черноморие. Може би ще бъде последен. За какво идва реч, приятели? Става въпрос за задкулисието на Българското Черноморие. Как става бизнеса на Българското Черноморие, какво се случва, защо запада Българското Черноморие. Ще ви кажа, приятели, от първо лице ви казвам, тъй като познавам хората, познавам личностите, които се занимават с бизнес по Българското Черноморие, че в задкулисието в Българското Черноморие участват всички. Както мутрите, така и местното население, така и хората, които работят по Българското Черноморие. Държат ресторанти, магазини и всичко, което се продава по Българското Черноморие. Ще ви разкажа два-три случая, вие ще си направите изводи какво се случва зад това, което вие виждате. Вие виждате примерно 300 човека, че продават царевица на морето. Говорим за най-големия български курорт. Всички го знаем кой е. Виждате 300 човека продават варена царевица на цена 3,50-4 евро. И си казвате, тези хора намерили са си места, продават си царевица, изкарват някакви пари, дигнали си цените. Вие това виждате. Но това, което вие виждате, не е това, което е истината. Царевицата по морето се продава на този курорт само от един човек. Който човек дава място, ако ти искаш да продаваш царевица, дава ти царевицата, когато ти си длъжен от него да я купуваш, и той изкарва от всяко място, на което се продава царевица, по 50% от парите, които изкарва човека на ден. Или ако някой продава по 20 царевици, изкарва по 100 евро на ден, 50 евро отиват за този мафиот, който държи монопола върху продажната на царевица. Или ако има 300 човека да продават царевица, по 50 евро на ден, той изкарва по 15 000 евро на ден, 450 000 евро на месец или около 1 милион евро за сезона. Ще кажете как става този номер. Става последния начин. В началото на сезона се събират мутрите и бизнесмените и си разпределят целият бизнес от Черноморието. Кой какво ще продава и какво ще прави, като целта на упражнението е да няма конкуренция. Защото ако има конкуренция и тези 300 човека сами са си намерили местата, сами си продават царевица, те тогава могат да си я купуват от различни места на по-ниски цени, да намалят цените, да дигнат качеството, а когато е един, той определя цената. Нали се сещате за какво и да реч? С всички бизнеси по морето печеливши е едно и също нещо. Една година един от тези мафиоти беше купил машини за фреш. 100-200 машини. Беше направил на 100-200 места да се продават фрешове и ако почнеш да правиш фреш, някъде идват мутрите и ти чупат краката. И то, защо е възможно това, приятели?
Защото този, който държи царевиците, той държи и 5-10 яки момчета, така наречените по-малки мутри, като целта на тези 5-10 човека, които той държи като охрани, са първо тези с царевицата, която продават, да не го лъжат, да не кажат, че са продали по-малко царевица, пък да са продали повече, и съответно, ако някой даде място за продажба на царевица, без да мине през този човек, да се разправят с него. Или ако отидете пред някой хотел, някой магазин или някъде просто да си поискате място да ви дадат да продавате царевица, хората ви отказват. Не се чудете защо. С всичко е така. Отдавна мутрите, приятели по морето, не работят нищо. Цялата собственост по морето е тяхна и на една много малка част от местното население, което гласува на избори и на което им е разрешено да си правят някакъв бизнес минимален, за да могат да се издържат. Това е положението на морето, приятели. Имам един приятел, който преди 10 години отвори заведение на Слънчев бряг и в момента, в който го отвори, на следващия ден дойдоха една от институциите, няма да казвам коя е, и му казаха: имаме оплакване, че е силна музиката. 20 000 лева ти струва таксата да не те затворим. Или да ти дадем работно време само до 10 часа вечерта. Ако му дадат до 10 часа вечерта работно време, този човек веднага ще фалира. И той си плаща. След него идва следващата институция, следващата и следващата, като му обясняват, че той като си плати, ако дойде проверка от София, те, понеже знаят предварително, ще го предупредят и той ще влезе в съответната норма, за да няма проблеми пред проверяващите от София и по този начин ще си запази бизнес. Наскоро един пицар, производител на пици, сам се снима и си излъчва видеото в интернет, на което пуши цигара, прави пици, няма работно облекло, бърка с едни мръсни ръце в шумката, за да сложи отгоре върху пицата, държи всичко отвънка на тези горещи температури хранителни продукти, с ръцете пипа, пица, пуши цигара, ходи по джапанки, по къси гащи, пъха в пеща с някакви мръсни лопати пицата, вади, смее се. Защо го прави, приятели? По този начин нито една институция не се сезира. И прави го, защото той си е платил. Той се смята, че като си е платил на институциите, може да си прави всичко. За какво качество говорим? Така че това, което вие виждате, не е точно това, което е в действителност. Ще ви разкажа случай за едно семейство, което на Златни пясъци от 20 години, всяка година, семейството взима един магазин, в който продава плажни принадлежности. Това семейство е от Добричките села, някъде, нямат работа хората и лятото си плащат в началото на сезона 10 000 евро, за да вземат едно магазинче под наем, където продават тези плажни принадлежности. Семейството работи 3 месеца на морето, като спът в една кола, мъж и жена. Мъжа отива и пазарува до обяд, кара в магазина, жената продава, след това той я сменя, тя да си почине, тя седи в колата, след това той отива да продава, вечерта спът в колата, продават, за да си хранят семейството. Събота и неделя идва някой роднина да ги смени за един ден, за да може те да си отиват на село, да се изкъпат, да се оправят, защото спът по колите. Какво изкарват за този хамалски труд? Значи те трябва
да изкарат поне 25 000 евро чиста печалба, като тези пари им трябват следващата година да могат да си платят 10 000 евро за найема, 5 000 евро за оборот на стока и 10 000 евро, с които да изкарат зимата. И хората така живеят с години. Какво ще стане, приятели, ако има един слаб сезон? Забравих да ви кажа тук, че понеже мутрите и местното население дават всичко под наем, магазини, заведения, те отдавна са разбрали, че най-печелившото е да дават всичко под наем и хората, които идват да работят по цяла България, да си плащат авансово от наемите. Магазини, заведения струват от 5 до 20, до 30, до 50 хиляди евро, в зависимост от това къде се намират за целия сезон. И хората, които ги взимат, тези заведения, магазини, ресторанти, си плащат авансово за целия сезон. Цената, на която те ги отдават под наем, зависи от това през последната година какви са били оборотите. Дори мафиотите си плащат на социологически агенции и на разни институти в туризма в началото на сезона да се дават интервюта, в които да се обяснява как следващия сезон ще е по-силен. Това за тях е изключително важно, за да могат да си дават по-скъпо магазините, заведенията и ресторантите под наем на хората, които са решили да работят. Защото когато човек се чуди дали да вземе един ресторант под наем, много го интересува дали ще има хора на морето. И като се появят двама-трима професори по националните телевизии, които ви обясняват как заради еврото следващата година туризма ще е много силен, заради международното положение туризма ще е много силен и човек казва, ще е силен сезон, ще дам повече пари и ще взема заведение на морето, на което да работя. Ще изкарам достатъчно пари. По този начин се дига и цената на заведенията, наема на заведенията. Разбира се, всяка година тези наеми собствениците, мутри и местно население ги дигат, защото те виждат колко изкарват тези, които работят. А те, за да изкарат някакви пари, приятели, тези, които са ги взели под наем, те трябва да правят някакви страхотни магии, за да изкарат някакви пари, с които да си платят на мутрите и на местното население. Но какво ще стане, ако има един слаб сезон? И точно тук е времето да ви разкажа за това семейство, което продава плажни принадлежности. Значи те трябва да изкарат 25 000 евро през сезона, за да могат да изкарат зимата и на следващия сезон да имат пари, за да отворят отново магазина и да го заредат. Един слаб сезон, в който те не могат да ги изкарат тези пари, те не могат да изкарат зимата, хората, а и не могат да вземат магазините следващата година. И на практика какво се получава? Мутрите и алчното местно население, чрез постоянното дигане на наемите, в един момент се самоуби. Защото ако тази година е слаб сезона на морето, то следващата година въобще няма да има сезон. Защото няма кой да им вземе заведенията, ресторантите, магазините под наем. Тъй като ако сега хората, които са ги взели под наем, не могат да изкарат пари, те следващата година няма да ги вземат. Какво означава това в глобален мащаб? На българското Черноморие се дават над 30-40 хиляди обекта под наем. Това са 30-40 хиляди семейства, които разчитат да изкарат пари на морето, за да живеят зимата и да изкарат достатъчно пари, за да ги вземат тези заведения наново през следващата година.
И като те не могат да изкарат пари тази година, тези семейства, те няма да вземат заведенията следващата година. Което означава, че сезонът следващата година тотално е приключен. Но какво ще се случи с тези 50 хиляди семейства? Сложете го по 2-3, стават 150 хиляди души, които няма да могат да изкарат зимата. Другия огромен проблем е, че когато сезонът е слаб, то в държавата няма да влязат няколко милиарда евро от данъци. В същото това време, ние всичките пътуваме в чужбина и там си харчим парите, което означава, че, както казват 1,5 милиона пътувания в чужбина на българи, сме изнесли в чужбина най-малко 2-3 милиарда, които няма да влезат обратно в българската икономика. Което автоматически води до там, че се очаква огромна криза икономическа след сезона, след септември-октомври месец. Така че, приятели, стягайте се, правете си добре сметката на парите, защото зимата ще е тежка, другата година ще е още по-тежка и не знам докъде може да стигне цялата тази работа. Така че, това исках да ви кажа. Надявам се, че видеото ви е харесало. Вече сте разбрали, че в моя канал глупави коментари, псовни и така нататък, дори да ги пишете, аз ги изтривам веднага, така че никой няма да ги види. Надявам се на качествени коментари, въпроси, на който мога да отговоря. И разбира се, очакваме абонатия в канала, за да може това, което си говорим ние, да стигне до повече хора, защото според мен темите, които разискваме, са важни. Така че, не се стеснявайте. Палец, коментари и абонати. От мене всичко хубаво. Това може би беше последното видео, свързано с Българското Черноморие, ако нямате повече въпроси към мен. Чао!